Не започваме годината добре, но това означава, че може да стане само по-добре от сега, което се надявам да бъде така. Това беше преди 6 месеца. Ми не стана така, както си мислех. Тогава казах, че годината ми започна ужасно и може да бъде само така, че може да стане само по-добре. Стана по-зле. Мога да кажа, че тази година е най-лошата година в живота ми. Минало е Минало е 7 месеца от тази година са минали. И това е най-ужасната година в моя живот. Много неща се случиха. Не мога да се храня нормално, не мога да спа, не мога да говоря с хора, не ми се говори с хора, не ми се прави нищо. Не съм сигурен дали това изобщо го кача, но просто знам, че имам нужда да ги кажа тези неща, така просто да ми излязат от устата. В този клип не искам да има никаква преработка, никаква музика, нищо. Искам да е просто така. И най-много да режа някакви неща, които съм заекнал, запецнал или се разрева. Само това искам да махна. Преди почти месец вече дядо ми почина и просто искаме така да кажа някакви неща, които са ми на главата от доста време. Още не мога да го осъзная, че това се е случило и не мога да го възприема, въпреки че мина почти месец. Всеки ден от моя живот аз съм го виждал този човек, освен последните 3 години и нещо, 4 да кажем. Не съм го виждал толкова, защото не живея вече с нашите. От време на време се прибирам да се виждаме все пак. И се чуваме всеки ден с тях. И винаги съм чувал дядо ми на заден фон. Нещо или се чува с него за малко. И просто ми е трудно да го възприема това нещо. Беше си здрав, усмихнат, щастлив. Никога не съм виждал този човек да бъде тъжен. Но ситуацията, която се случи е следната. Наложи се след изследвания да го оперират и всичко беше както трябва. Оперираха го, всичко беше успешно, но след операцията някой ден по-късно стана много осложнения и така нататък. Нали, няма да влиза в детайли, защото няма смисъл. Не искам да ви засяга, просто искам да си кажа някакви неща, да ми го лекне. Просто се надявам тя думи, като ги казвам в момента и ще кажа, дядо ми да може да ги чуе по някакъв начин. Съжалявам, че не съм ги казал преди това. Някак си се станах обвинявам себе си, защото през цялото време, докато той беше в болница, защото той наистина беше дълго, беше 1 месец и малко може би, беше в болницата. И въпреки, че в началото имах възможност да го видя, преди да влезе в реанимация, аз не отидох. Защото си намирах оправданието пред себе си. Оправдавах се пред себе си, че съм зает, но не също не беше така. Просто не отидох. И знам, че просто няма да си го простя това нещо, че не отидох да го видя. Дедо, наистина ще ми липсваш. Съжалявам, че не дойдех. Когато най-много искаше да дойда в това. Ако си някъде там, дядо, и ме чуваш и виждаш, знай, че съжалявам. Съжалявам, че не дойдех. Съжалявам, че не сме си идвал по-често. Защото ти всеки път, като звънях да се чуя с майка ми или с баща ми, ти винаги викаше, ела си да те видим бе, ела си. И ме викаше. Аз всеки път не намирам време да дойда да ви видя. Знай, че винаги ще те помня с добро. Ще те споменаваме само с добро. И само с весели хубави спомени, защото само това няма от теб. Каквото и да направя тук нататък, аз не мога да те върна. За съжаление, няма какво да се направи вече. Сторното е сторено, станалото е станало. Мога само да се получи от грешите си. Ще ми липсваш, дедо. Няма да те забравя никога. Цялото семейство те обичаме, как ти ни обичаше. Ще ти липсваш много. Съжалявам за всичко. Съжалявам, че не дойдех. Съжалявам, че не съм се прибирал по-често да се виждаме, да те видя теб и тебе, защото знам, че най-големият подарък за родителите и за бабите и дедовците, внуците или синовете и децата да се приберат да ги видите. Това е най-големият подарък за вас, който аз 4 години така и така не ви дадох и не ви давах. Надявам се, ако си някъде там и ме чуваш и гледаш, да ми простиш, че не съм го правил. Мога само да ти обещая, че
ще се постарая да бъда това, което ти винаги си искал да бъда. Винаги си искал да се старая с учението, да се старая с работата ми, да се старая с тренировките ми и да се старая с приятелката ми. Това са били най-важните неща за теб. И аз ти обещавам да дам ти мъжка дума, въпреки че изобщо не се чувствам като мъж в момента. Да, аз ти дава мъжка дума, че ще изпълня тези неща. Трябва да бъда това, което ти винаги си искал да бъда. Ще ми липсваш. Почивай в мир, Яно.